искам да благодаря на журито за гласуваното доверие, на госпожа Галина Стоянова за, отново за гласуваното доверие. За мен е изключително голяма отговорност. Осъзнавам, ролята всъщност не е тежка, даже е много удобна, чувствам се е много комфортно. Да, бих я носила всеки ден, ако мога. Мога да кажа, че ще участвам с огромно удоволствие в каузата на нашия град, който е свързан с преместването на музея на Розата. Имам идея, която бих искала да осъществя с другите две гласнички и може би още някои от участничките, които и с други минали царици Рози. Искаме, ако наистина се осъществи това преместване на музея в нова сграда, да направим един кът специално за това вече. Допълнително ще се уточни, разбира се, ще има снимков материал. Информация. Ще има информация за всяка една от нас. Дори ще присъстваме, когато имаме свободно време, ще идваме в този музей, може би ще се развеждаме туристи, лично ние. И така, надяваме се с това да привлечем повече български и чужестранни туристи, да спечелим вниманието им. Ако си искате да застанете за идеята да се направи една хроника на царицата Рози, която да бъде представена и в музея на Рози, да стане да се запознават с тази. Да има информация за всяка една от църците, защото в сегашния музей няма никаква информация. Изложени са просто снимки, без да пише нито църцата, от коя година е, нито името, нито коя гимназия. Това просто е недопустимо, не може да се символ не само на нашия град, но и на България, да се намира в такова място и да се символизира Розата. Имаш ли въпрос? Какво смяташ да учиш от тук нататък? Какво смяташ да правиш? От тук нататък ще се занимавам с моден дизайн. Както няколко пъти казах, това е мечта, която е осъществима. Повечето мечти на момичетата са такива, примерно да стане неосъществима се. Моята смятам, че ще постигна много и се надявам един ден бъдещите царица Рози да носят. Аз имам един въпрос към Трити. Споделете пред всички нас, с какво всяка една от вас печели журото? Какво показахте вие, че журото ве избра? Нещо се пак ви показахте нещо. Трябваше да покажете нещо. Мисля, че имам усмивка, която показах много настоятелно на журото, която се харесва на всички. Мисля, че това е много важно за един такъв конкурс. Всяка една от нас показва себе си най-доброто. Не само ние трите, но и всичките неща, що сме стигнали до финал. Мисля, че всяка една достойна за короната по нейния собствен начин, защото всяка има някаква. Бях себе си на 100% и направих всичко възможно за всяко едно от мероприятията, в което сме участвали, на репетиции. Винаги сме били на място и сме давали максимално това, което можем да дадем от себе си. Били сме постоянни упорити. Когато един човек е позитивен, смятам, че хората го виждат и оценяват това. С това ги впечатлявам. Аз съм позитивен човек. Както и двете момичета казаха, бяхме себе си. Мога да твърдя, че ние трите бяхме... Се представихме като... себе си. Не сме играли някакви роли, но не сме. Смятам, че с това спечелихме, че се доказахме, като бяхме себе си.